Балони от Тему или балони от фирма, която работи и прави украси с балони. Това са балони от Тему, които наш клиент ни донесе с молба да надуем. Това са наши балони. Аз работя с балони от почти 25 години. Тези две колони мога да ги направя много бързо, за 15 минути. Супер съм експедитивен. Но когато работя с балони на Тему, това ми отнема 30-40 минути. Каква е причината? Първо, тези балони са много по-финни, много по-меки и се късат много често при завързване. Вие получавате едно пакетче, което е ето с такъв размер. Вътре са балоните и трябва да си го надуете сами. На снимката, която виждате в интернет, обикновено това е, си го представяте така и от тук извито и като го поставите то да стои. Да, но то не стои. И причината е, че за да се направи една полуарка, тя има нужда от основа. Както тези две балонни колони също са направени на основа. Така, какво искам да ви кажа? Поръчвайте си, няма проблем. Но преди да си ги поръчате, се замислете, има ли кой да надуе балоните. Ако сте готови да отделите 2 часа, тъй като нямате опит, за да ги надуете, то няма никакъв проблем. Ще ви дадат ръчна помпичка. Ръчна помпа. Да надуете 100 балона с ръчна помпа е направо безумие. Електрически компресор. Може да си купите хубав компресор, който струва 250 лева, или да си купите компресор за 20 лева. Компресор за 20 лева, разбира се, ако го натоварвате сериозно, ще изгори и няма да ви върши работа, но заведнъж става. Поръчвате си цифра и искате тя да лети във въздуха като красивите цифри, които предлагат фирмите за украси, които са по 1 метър, специално изчислени, за да могат да летят във въздуха, но получавате ето такъв размер цифра. Тук отдолу съм сложил друго балонче, след като я надухме, защото тя от тук издиша. Да, някои издишат. Надявам се да издържи все пак празника на хората. И това нещо не може да бъде надуто с хели, защото пада ето така на земята. Тоест, цифрата е по-тежка, отколкото трябва да бъде, за да може хелия да я вдигне. Тези Тему балони много често миришат на бензин или нещо подобно, а тези балони са специално произведени от каучук с всички нужни европейски сертификати и не са вредни по никакъв начин за вашите деца. За другите не знам какво да ви кажа, но на мен ми се налага да си мия ръцете по 2 пъти след това, за да спрат да миришат, и има едно много неприятно е сега, даже дето ги пипах, усещане по пръстите. И последно, онзи ден наш клиент ни се обади с молба, купил си е пластмасови пръчки, които се сглобяват, конструкция да се направи арка, без стойки, трябва да се забият в земята, и помоли да му надуем балоните. Казахме му цена. Също му предложихме да направи арка, което беше с 70 лева по-скъпо с наши балони. Първо той каза, да, ще надуем арката с ваши балони, след което каза, не, използвайте нашите балони. Какво се получи? Конструкцията, която беше получил, и балоните, които беше получил, стигнаха само за половината. Какво е направил след това този наш клиент? Не мога да ви кажа, защото ние се направихме така уговорката, надуваме балоните докъдето стигнат, оставяме го на земята и е негов ангажимент да си го забие в земята. Когато имате празник, помислете, имате ли достатъчно време да отделите, за да надувате балоните сами. Ако нямате такова време, ще може ли да се обърнете към някой да ви ги надуе? Фирма, като Party Jack, например. Когато ни помолите да ги надуем, изпълнението в нашата работа е повече труда и умението да връзваш балоните. Така че една полуарка спрямо една полуарка с такива Тему балони, ако може да се надуете сама, да, ще ви е изгодно. Но ако трябва да се обърнете към фирма, доверете се на балоните, с които тази фирма работи, защото те са по-качествени, по-лесни за работа, по-издръжливи и по-красиви. Много хора си казват, да, но аз искам тематични балони. Ето тематичен балон Minecraft. В целият пакет, някъде около 100 балона, има 5 такива тематични балона. Вярвам, че това кратко образователно видео ще ви бъде полезно, когато имате празник и решите да украсите вашият празник с балони, за да бъде по-цветен и по-красив. Мислете какво искате да постигнете, как искате да празнувате. Не е задължително да използвате фирма, но поне
трябва да знаете, че да надуеш 150 балона не е толкова проста работа и трябва да си отделите малко повече време. Или да се обърнете към фирма като PartyJack.